В неделя около 18 часа полиция и жандармерия влезе в Мъглиш, за да издири хора в ромската махала, оказали съпротива на служители на МВР по време на прекратяване на нерегламентирани състезания с каруци, които затрудниха движението между селата Чирганово и Овошник. По време на ареста представители на етноса са хвърлили камъни, в резултат на което петима полицаи са получили леки наранявания по краката. Нанесени са щети и по автомобили на МВР. Един от основните инициатори на конфликта, който се укри, се предаде доброволно в следобедните часове. Задържан е в районно управление Казанлък за 24 часа, съобщи директорът на областна дирекция на МВР Стара Загора, старши комисар Георги Хаджиев. Обстановката в Мъглиш е спокойна. Старши комисар Хаджиев заяви, че това е поредната проява на агресивно поведение спрямо полицейски служители, които изпълняват законовите си правомощия. Ще ви кажа защо. Защото някои членове на нашето общество отказват да спазват общоприетите правила и да се чувстват недосегаеми на определени територии. Само ще така хипотеза недосегаемост в момента и дума не може да става, защото полицията има и възможността и капацитета, когато се налага да влиза на което и да е място, за да задържа нарушители и извършители на престъпления. Ромите от своя страна се оплакаха, че силите на реда са стреляли във въздуха, нанасили са удари по хората и са пострадали невинни граждани. Ние сме българи, обичаме България, искаме да си живеем България, но не искаме такива насилия в нашите квартали. Какво като сме гето? Какво като сме гето? Какво като сме роми? Ние също имаме права. Проблема между българи и цигани в момента се нагнетява. Ние много добре се уважаваме с българите. Нямаме никакви проблеми. И българите нямат. В момента настройвате си целият български народ, които са българи по националност, срещу ромите. В Мъглиш остава засиленото присъствие на полицаи и жандармерия. Проверяват се всички влизащи в града.